Çok güzel. Böyle mala fotoğrafları. Klip yap, klip. Вот торчишь там, а? Жабеля ловишь? Или как можно направим приказ на речке, като за унези места, добрите. Да. Дето хващаме риби. Иу! Това не е червей. Знам, само че гледа гадно. Айде да пикнем сега. Топичка. Да. Горе-долу. Горе-долу? О, да, топло е. О, студена. Я да видим. Студено ли е? Да паднеш в басейн и действа с пръстите. Гледам я. Може и аз, да? Требусък? Ще паднеш? Той накрая ще падне в... Рибки имало там, иди да гледаш. Аде, при рибите. Айде при рибите. Аде, Риби! пред мен. Къде са риби? Къде? Риби! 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 Будеш шипка? Ето я! Снимай рибите. Да беше я, ще да... Аз няма никъде. Вижте! Тук няма. Ама може да снимаш, нали? Хареса ли ти? Хареса му. Ще се, ама...